Добре дошли, приятели, в Градина Мирна. Сега, на 26 юни 2013 година, ще направим кратка разходка из градината. Ето тук може да видите някои домати, които засадихме по-късно. Там една тиква, ето тук едно дръвче. Тези новите, които приехме от градината, около него има чубрица. Продължаваме, това е една чудесна и вкусна череша. Изобщо установихме, че някъде около месец и половина с черешите, които са тук из двора, нашите и на съседите, всеки ден имахме черешова радост. Ето още домати, това е вода в кофите, която събира радост от слънцето и после с нея поливаме растенията. Ето това е зеле, там се виждат червена и зелена салата. Там също има. Това са едни чудни тиквички. В тази леха има грах. Това е една шипка, която беше цъфнала в едни чудесни цветове. Ето там виждате рози, една много сладка череша. Това са далечината по-големите домати, които сложихме още в средата на април, като видяхме, че така следват доста топли дни, на им сложихме и найлон отгоре. И ето вече има един голям червен домат. Така, до доматите има нахлуд и може да видите шушилчетите му. Така, продължаваме. Виждате величината. Слънчогледи танцуват весело. Слънцето вече започва да се свети на планината. Благодарим за лъчата, които днес ни изпраща, за светлината, която ни разкриваше красотата на света. Ето тук виждате още едно дръвче. Засадихме около 30 дръвчета. Ето там има едни краставици, които още са малки, от тях един домат. Ето това е годжи бери, тези храсти, които виждате. Подари ни го Миро и Тодорка от Плевен. Ето този храст също е годжи бери. Така, продължаваме. Доматите, големите домати от тази страна. Ето тук има едни други домати. Благодарим на Даниел. Развиват се много добре, имат цветове, някои са завързали. Така, ето тук една леха с доста зелени салати, които са много вкусни. Мисля, че се казва Jack Ice. Доста от семената са ни стари семена. От един английски сайт ги купихме. Те събират от цял свят. Дори на някои от семената на домати пишеше, че са с произход от България сортове. Това са директни сортове, което означава, че до година, като им съберем семената, ще получим същите салати. Дори може би малко по-хубави, защото семената ще са вече аклиматизирани в България и специално тук в Жеравна. Ето може да видите нашето работно място, какъв изглед има. Това е горната част на Градина Мирна.
След малко ще отидем долната, но преди това, ето около тази круша, виждате, сме засяли мандано, лук, там виждам, че едната торта е цъфнала, тя предпазва доматите от насекоми и болести. Между тях също сме сложили и невен. Ето. Тази леха е от едни черешови дънери. Благодарим на Любомир, който ни помогна така добре да ги разцепиме на две с резачката. Благодарим и на инженерите, които са направили тази резачка. С нея успяхме да свършим доста работа. И не само на инженерите, и на всички хора, които участват в целия процес. Така че да може да вършим повече работа и да претворяваме идеите, които сме възприели. Тук виждате зелето. Тук има още няколко типички. Сега продължаваме в следващата част на градина Мирна. Тук са лешниците. Имам доста спомени. Детството ми, голяма част от ваканциите са минали тук. И помня тази градина в най-различни облици. Спомням си дядо ми, като се грижеше за нея. После, като Войчо ми започна повече да се грижи за нея. Помня един период, в който не бяха полагани много грижи. Най-добрата тор, казват китайците, е сянката на градинаря. Тоест, когато има градинар, който да прекарва повече време в градината и съответно сянката му да бъде на повече места, това се отразява най-добре на растенията. Ето това е кладенеца, от който с потопяема помпа поливаме. Благодарим на всички, които ни помогнаха да се случи това нещо. Когато бяха Жанет и Ицо от Горско Косово, те доста ни помогнаха да осъществим тази задача. Благодарим ви. Когато се разхождам тук, сега виждам и много хора, които са идвали тук и са ни помагали и сме се радвали с тях на слънчевите лъчи. Ето и тези дървета на срещата сме ги засяли с приятели. Бяха едни радостни, хубави пролетни дни. Това е череша, а това е райска ябълка. В тези лехи тук има чесън, копър, грах, боб. Те бяха едни от първите лехи. И тогава Мишо, на един мой приятел Салата, племенник, ме пита: ами ти откъде знаеш, че всичко, което ще сложим, ще поникне? Откъде знаеш, че чесън, сега като сложим тази склитка, после ще поникне? И казвам: ами Мишо, откъде знам? Знам, че миналата година се случи, вярвам, че и тази ще се случи. И сега го чакаме да дойде и да му покажем, че тези неща, които засадихме с него, да, дали са своите плодове. Така, сега продължаваме. Ето тук има едни интересни лехи, в които има царевица, нахут, грах. Ето там има тиквички. Слава Богу, тази година има доста тиквички. И то най-различни. Най-различни сортове. Венециански улици, италианско зелено. Изобщо най-различни. Както и зелето, което видяхме горе, то пък е златен акър, което е много стар сорт също. Слава Богу, запазен. Ето виждате царевица. Царевица Blue Jay Шумен.
храставици Лаотома. Някои все още не сме ги опитвали от тези растения. Ето тук виждате една арония. Там има още арони, царевици, дръвчета, още една арония. А тук... Тук има шизандра... Не шизандра, шизандрата е горе, но тя нещо боледува. Ами това е облепиха. Продължаваме разходката в градина Мирна. Може би тук много вода събира слънчеви лъчи и звезди. Това са едни лехи с домати и боб на вейки по средата. Тези домати също са доста големи и тук там се вижда как има, как са започнали да се избистрят, а има и червен. Ето тук един червен домат, който е доста червен, да. Продължаваме. Стигаме до компостите. Ето това са компостните купчини, които доста дълго време поддържаха висока температура. Около 2 седмици 65 градуса, после 55 градуса. Сега вече мерихме температурата, е около малко под 30 градуса, така че до голяма степен процесите в тях са стихнали. Това е една леха с пипер. Този пипер доста бързо напредна. Там се виждат тиквички, до тях краставици, царевица и две дръвчета. Едното е кайсия, а другото е праско. Дори виждам тук, макар че днес ги отбирахме, има още една китничка готова. Може би утре ще я откъснем в нея. Може би тук между краставиците вече има някоя готова. Да, може да видите, тези не са съвсем готови, но ето. Така. Тази пипичка, това е голяма естрено. Ето тук има един плод. Но освен култивираните растения в градината, има и доста диви растения. Под диви разбираме куприва, тучиница, започва да изниква вече, лапът, щир, овчарска турбичка, глухарче имаше много. Има доста и дървета, два лешника, липа, сливи, череши. Чувате и, може би, музиката на щурчетата. Ето, вижте нагоре планината. Хубаво е на Жеравна. Хубаво е сред природата. И в града е хубаво. Изобщо, когато човек се свържи с разумното и с доброто, с красивото, тогава винаги е хубаво. А красивото е и в растенията, и в животните, и в хората. Ето тази слива, спомням си, дядо ми и войчо ми връзваха от другата страна на нея,
зад оградата, магарето, коня, катъра. Под сливата сме сложили копър, чесън, рукула. Тя вече рукулата до голяма степен премина. Лобода. А ето тук сега виждате е доста обрасло, но предстои да разчистим и да сложим няколко кошера и да поканим няколко пчелни семейства да живеят тук, да се трудят и работят редом с нас. Молим се да сме добри стопани и това е да е добре и за тях, и за всички растения и същества наоколо. Сега бавно започваме да се завръщаме в горната част на градина Мирна, откъдето започнахме. Работата е безкрайно много. Тя никога няма да свърши. И слава Богу. Но ние може да направим едно нещо. Докато я вършиме, да вършим и вътрешна работа, да работим както навън, така и вътре в нас. И да я вършиме добре, с благодарност и с любов. Тогава тази работа би имала чудесен смисъл. И смисълът не би бил толкова в самото завършване, а по-скоро в научаването и разгръщането на добродетелите в нас, докато работим. Слава Богу за всичко! Всичко най-добро, приятели! Божията любов да изгрее във всяка душа.